град, ако сме умрели с Христа, вярваме, че живот живеем с Него, знаейки, че Христос веднъж възкръснал от мъртвите, вече не умира. Смъртта няма вече власт над Него, колкото това, че Той умря веднъж за греха, а колкото това, че живее за Бога. Тъй и виж, считайки себе си мъртви за греха, обаче живи за Бога в Христа Исуса, нашия Господ. Умици. В името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего, Ти си кръсти, Ти си миропомазан, Ти си просвети. Ти си уми в името на Отца и Сина и Святого Духа. Амин. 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 Премудро, Пресветая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истения Бога Слово Рочу, сущую Богородицу, Тя величаем. Слава Тебе, Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Ти же по Йордане крестиви Ти се, изволи ви от новина нашего ради спасение Христос и Сини Бог наш, молитвен пречисти, пренепорочности и Своя Матери, таких славных и славных святих Отец, преподобного Отца нашего Евтимия Патриарха Терновского, покровителя Святаго, храма сего и всех святых болгарских и памятни не совершаем, да помилует и спасет нас, веко благ и човеколюбец. Амин. Молитвами святых Отец наших, Господи, Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Честит и благословен да ви е днешния празник. Честит и благословен да ви е детенцето Батист, да поздравите родителите от наше име, понеже това е огромно събитие за живота на цялата църква. Небесната радост е много по-голяма от тази, която е тук на земята, но и земната не е малка. Вашата радост на кръстницата за това, че ето още едно чудо влиза в църквата, още един воин Христос се ражда и вие сте там, за да му помагате наистина той да се бори с дявола и не само да се бори, но и да го побеждава. Ще е хубаво да го почистим следващите или последващите неделя, за да може наистина това таинство да бъде в пълнота, това въвеждане в църквата да се изпълни в пълнота. И много хубаво име се избрали Батист на Стоян Красител, Сазан Батист. Не случайно е на неделята, в която се кръщава, неделя на всички български свети. Днес честваме паметта на всички свети, които са просяли под българското небе, чието имена знаем и чието не знаем, всички наши роднини, брати, сестри, всички наши кръвни брати. Слава Богу, че това там се случи. Аз съм щастлив, че бях имал възможността да съм с вас. Благословен да ви е празникът и да ви е живо и здраво. Благодаря. Ще ви дам кръщето, обаче забравих, нямам бършите. Не, ще го намеря. Нали, принцип не обръщам. Да. Посещава се това кръщето, да връщам се хиляди, посещава се тази спомена. Това кръстно за мен, който се наставя да го благословен с това, и съм на това си не посещава се това кръстно за мен, който се наставя да дори като е толкова малко ликтенци, може би не е добре веднага се слагаш по лицините. Не, ще порасне още малко. То порасне. Може би някъде в Грозулк, към където е до него. Обаче беше много послушен. Беше много послушен, много мъжки се държа. Това е мъжкар, бе? Той е мъж. Изобщо ви плака. Ви плака като беше мъж. Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин. Отче наш, иди на небесе, да свети се имя Твое, да царствуе Твое, да бъде воля Твоя, яко на небеси и на земя. Хлеб наш насущни дай нам днес, и на ноги наши,
обич пак да ме прегърне. Ей, години пусти опустели, най-прекрасното от мен сте взели. Много злато и пари в този свят да имам, младостта ми няма да се върне. Ей, години пусти опустели, най-прекрасното от мен сте взели. Много злато и пари в този свят да имам, младостта ми няма да се върне. Там ме чака моя татко под лепите стари. Там ме чакат моите другари. В душата ми отеква песен на гадулка. Още помня майчината люка. В душата ми отеква песен. Как спи? Много крътък беше. Сериозно? Даже казана ни плака. Снима човека. Чакай да влезе той вътре, ма. Ръка и бре, че го взима, християнин, повръщам се. Взимай го. Ça c'est pour le cadeau. Bien, comme ça. Станция. Et c'est celui-là. On ne sait pas. Bon, allez. Ела си, драго. Ай, може да танцува и чай. Бъдеш това и кръстно. Вижте си кът на Габриел. Чак си Габриел. Аз се бъдя. Кът на Габриел. Също. Имам, младостта ми няма да се върне. Помня как доритът рано, щъркели на пролет и на Бога от сърце. Дай да сежа. Писата. Ада, това е писата. Кръщчето. И кръщи ли има? Да. Ще го сложим като порасне още малко. Само една връзка ще му го случи. Батист. Дръжда да ни го загуби. Остана. Ако му са се...
bebeka.